Име. Борислав Кьосев. Роден. 1961 година. Село Пеланово. Дупнишко. Ориентация. Нито шоп, нито македонец. Заподозрян за... че е играл волейбол за България на световно ниво. Доказателства. По делото. Добър вечер, съграждани, съселяни. Добър вечер на хората, които наблюдавате волейбол в град Дупница. Знаете откъде съм, знаете, че съм излязъл един от първите волейболисти в... Късвам те за момент. Не само от Дупница. В момента те наблюдават от Европа и света. За тех после ще говоря. Или те може да говорят за мене. Искам само за момент. Тази вечер съм приготвил един малък подарък. Моля двамата манекени. Нека да не ми се сърдат. Моля ви се, стойте тук. Обърнете се към публиката. Поне винаги са казвали, че съм от село и съм овчарчето калитко. Ето сега ще им подаря моите ямурлуци. Ела тук. Номер 11 с най-големата гега. Ето, моля се, най-де не държа да я сложиш. Сложи, помогни му да е, братци му. Не, няма ръкави, личи си, че си овчарен. Обърни се да видят номера, номер 11. И по-малката гега Людмил. Моля ви се, личен подарък да запомни нашия край. Началото ми беше доста трудничко, защото не съм се отделял от вкъщи, от родителите. Не исках да отида в големия град, но след първата година тренировки видях, че Господ ме е надарил с здрав, прав, висок, с талант за спорта. И започнах непрекъснато да работя под грижите на треньорите на Емил Стоянов в Чемата и на Димитър Пандурски. И много бързо напредвах в волейбола. И може би 10-ти клас, 9-ти клас, втори срок започнах, 10-ти клас вече бях младежки национален отбор, макар и в 20-те. 11-ти клас бях вече в първите 12, т.е. за 2 години и половина аз напреднах доста. Трябваше да уча и Бето във волейбола и големия волейбол. Но когато човек има желание, има амбиции и иска да посвети живота си на този спорт, на това, което Господ му е дал, на мен не ми беше толкова трудно за 3 години да стигна до повиквателна в националния отбор. В храма на български волейбол не те виждам снимка по стените. Да не е пропуск на федерацията. Не, има. Това е младото поколение, дето се вижда сега, но отпреде, по-старото поколение има снимки. И то са снимки, които сме спечели медали от европейско, от световното първенство. Така че, докато бях управител на тази зала, съм поставил тези снимки. Аз съм роден в село Баланово, Дупнишка околия и тогава Кюстендилски окръг. И до 16 години, де-факто, 9-ти клас, втория срок, бях футболист на Марек. Аз тренирах и футбол, тренирах и волейбол, лека атлетика. Просто ми се отдаваха спортовете, но основното, че на село, труда, който съм вложил, майки ми и баща ми бяха със тютюн, се занимавах в мината. И де-факто повече наблягахме на училището и на труда на село. И в един момент така се получи, че Кюстендил, Велбаш, Кюстендил влезнаха в Б-група волейбола. Мъжеите и по старите правилници трябваше да се намерят две момчета високи над 1,93. Аз бях едното момче, което от Охра, което беше 1,93. И тогава по партийна линия дойдеха Велбаш, Кюстендил, треньорите и ме закараха в Кюстендил. Аз целият си живот и съм дал за волейбол и 14 години съм бил в национален отбор. Значи от 79-та, като почваш, говоря за мъжките, до 92-та
втора и трета, бях в националния отбор. Така че аз имах честта да играя една година и с Златанов. Националния отбор, това е 82-та година в Аржентина. След това да играя с Гунчев, с Иван Николов, все имена с Митко Тодоров, имена от големия волейбол. След това дойдеха Дима Тонев, Любо Ганев, всички минаха през мене. След това дойде и Мартин Стоев. В ЦСК трябваше да отида на последна комисия, в Кюстендил, военна комисия. Знаете, че тогава имаше военни комисии. Аз бях подписал договор с Миньор Перник, те много държеха и тогава имаше така опция да подпишеш един договор 5 годишен с мината, 3 години, 3 месеца си в, на подготовка военни. След това почваш да играеш в Перник. Перник е една школа, която беше с традиция и също се развиваше добре. Но тогава явно ЦСК са следили моето развитие. Направо прекратиха договор с Перник и на 15 септември 6 момчета от този младежки отбор, плюс 4 момчета на ЦСК, на 15 влезвам в школата на ЦСК. Сега като говорим за тази памет на 79-та година, 1979-та година, която прекрачи прага на тази зала, която е създала толкова велики спортисти и волейболисти, изпитвам едно чувство, че влизам в моя дом и просто чувството ми, че съм тук, ме взема една мисъл, че това е дома, който ми е дал всичко, който ме е направил човек и който ме е изградил като състезател и като човек. Така че винаги прекрачвайки този праг, за мен са неописуеми спомени от моето минало и от моята кариера като спортист. ЦСК, трябва да си убеден, че трябва да играеш в ЦСК, трябва да носиш фанелката на ЦСК. И треньорите, които са работили с мене в ЦСК, като започнем от Димитър Каров, Златанов, Милко Трайванов, Иван Николов и всички тези треньори са ми дали нещо, за да може да постигна с тези резултати, които съм постигнал. По наше време се работеше трудно, защото нямаше думата, че може да загубим. Думата ЦСК не може да загуби. Сега нещата се промениха, системата е друга, но аз вярвам, че ЦСК ще съществува и трябва да съществува. И ще трябва да се намерят хора, които все още милеят за този клуб, за да може да се продължи делото. Знаем, че имаме затруднение и с залата, и в момента с съоръжението. Не се знае до кога ще бъде тази зала, която зала е дала толкова много имена и толкова хора са се радвали в тази зала. Така че правителството и Министерството на спорта, вярвам, че ще намерят правилния подход ЦСК да има собствен дом, за да може да се продължи делото. Моят дом е моята крепост. Затова си заслужава усилието. Един малък музей на един успял човек, доволен от това, което е постигнал. Аз говоря само за себе си, когато става въпрос за спорт, за това, което аз съм постигнал, като със собствения труд, собствените ръце. Но ние в този живот така се получи, че какво и съпрузи с Мила Кьосева, ние, хората, които сме създали, сме направили много за ЦСК, сме играли волейбол, сина ми Велизар Кьосев, племенника Златко Кьосев и това е последното създание на тата Ивон Кьосева, която смятам, че бъдещето е пред нея и ще говорим след това ние, но интересно е, защото аз съм излязъл сам от село, сам съм се създал, сам съм направил благодарение на всички тия, които са около мене. Но все пак основният труд съм го постигнал аз.
Соломон Паси и Атлантическия клуб беше първата делегация, която беше приета от папа Йоан Павел II с основна цел да се чуе от неговата уста и че българска следа в атентата няма. И беха поканени големия Стоичков от футбола и от волейбола бях аз. За първи път беше делегация, която след стрелбата беше поканена в Ватикана и мога да говоря много за тази среща, защото това беше един спомен, един миг от моя живот, който не мога да го забравя никога. И това ти дава сила и увереност, че има възмездие в този свят, че когато се раздаваш, когато даваш всичко, и Господ ще те приеме. В Италия, показал майсторство и бе оценен на доста високо. С какви спомени така се връщаш към годините, когато ядеше повече паста? В Италия по наше време и по мое време отиваха само най-добрите. Тоест, всеки един нямаше както сега толкова чужденци да играят. Италианците купуваха най-доброто, по двама чужденци. И това ме вдъхнови, това в Италия да играеш, да покажеш себе си. Там започваш от начало. Може да си големия Борислав Кьосев с всички титли, но отиваш там, отиваш на ново место. И това ново место ти трябва да се доказваш наново. Играта в Батипалия първата година, в Бреша две години, в Куньо. Това са моменти от моя живот, в които няма да ги забравя. Дори сега кмета на град Бреша след 26 години ги оставих в А група, вкарах ги в А група и ги оставих. Ме поканих и съм съветник на отбора в Бреша. Това означава, че аз съм оставил трайна диря и следа в италианското първенство с големите състезатели, които бяха на времето. Мога да кажа, че аз съм си родолюбец, аз съм си българин в душата. Годината, в която с Любо играхме в Куньо, ни обявиха за най-добрата двойка чужденци, което е една част от признанието, което имахме в Италия като състезатели. Имах възможност да остана по света, но тук ми е хвърлен пъпа, тук се чувствам сигурен, тук се чувствам камъка тежи на мястото. След като направих тази огромна къща и започнах бизнес, започнах да помагам и на волейбола в България, за да се развива. Чувствах в себе си, че моето място си е тук, там където съм започнал и там където съм израснал. Не обвинявам никой в това, че са останали по Италия от мои колеги, които са останали, всеки си избира начина на живот, но така го чувствах и така го направих. Златанов, когато приключи кариерата и аз бех войник, той връчи фанелката номер 3 на мене, за да продължа неговото дело. И това ме вдъхнови страшно много, че аз, както ме е пипнал Господ да играя волейбол, трябва да продължа нещата. След това ме вдъхновиха успехите, работата. Всеко едно поколение ми даваше нещо повече да ме стимулира да играя и да работя. След това дойдеха младите, които трябваше да им покажем и да им оставим едно наследство като техника, като тактика, като желание за този спорт. Всичко това е етапи от моя живот и това ме стимулираше постоянно да се развивам и да живея.